Отива един чукче при фотограф и го моли да му направи снимка зад едно дърво. Как така зад дърво, бе, смотаняк? Нищо няма да се вижда от това дърво, ма въобще няма да се вижда, ще реши фотографът. А представи само, казва чукче. Представи само, праща тази фотография на моя мама. Мама гледа и казва, а къде е моят чукче? Изведнъж чукче изкача за дърво и казва, ето го, ку-ку. Пристига чукче в Москва на гости при роднини. Слизайки от влака, хваща едно такси от гарата и казва адреса. Пристигайки на место, пита шофьор на таксито. Еще раз. Пристига един чукче на гости при роднини в Москва. Слизайки от влака, хваща едно такси от гарата и казва адреса на шофьора. Пристигайки на местото, пита сколько. 3,25. Чукче умный. Чукчу не обманешь. Вот, товарищ. Раз, 25. Два, 25. Три, 25. Спасибо. До свидания.